Добър вечер, дами и господа, тук е Къса и днес ще ви кажа една много важна тайна. Вие със сигурност не знаете, но аз съм аниме фен. И обичам много анимета и съм гледал много анимета. Голям брой, над почти всяко аниме сетите съм го гледал. Има и дълги и къси, но днес ще ви кажа топ 5 къси анимета до 24 епизода, които да гледате. Номер 5. Акаме Кил. Това аниме е невероятно. Невероятно, просто нямам думи, с които да ги опиша. Просто тези хора, които са ги създали, са богове. Нямам думи. Разказва се за група наречена Night Raid, които са уж зли, но всъщност са добри хора, които обичат много да убиват, но за доброто, нали? И се бият срещу несправедливостта на тяхната държава. Звучи ви познато, нали? На четвърто място Kill la Kill. Това аниме се разказва за момиче, което продължава да унищожава чуждите дрехи, защото може. Нейната дреха й дава супер сила, като пият нейната кръв. Тя унищожава чуждите дрехи, изяжда ги и става по-могъща. Но сериозно, анимето е страхотно. Трудностите, през които това момиче трябваше да премине, бяха ужас. Повечето време беше гола, майка й е зла, сестра и брат не знае, че сестра е още по-зла, постоянно се бият, прибиват я, постоянно трябва да се дава от кръвта на тази дреха. Какво да говорим? Номер 3. Air Gear. Анимето на практика е за кънки. Хората карат кънки, състезават се, опитват се да достигнат въздушния път, който е някак си фърчат във въздуха, не знам. Но пак е интересно. Още в първи епизод главният герой се напикава от страх. След това разбира за кънките и става мега беаряса. Мега лудя. Направо къса зъби. Всички го искат. Направо най-яката в самото аниме му стана гадже. Сестра му, която не му е сестра, но му е нешка доведена сестра. И тя е влюбена в него. Просто нямаме думи. На второ място имаме от най-страхотните любовни истории, които може да съществуват. Golden Time. Това аниме се разказва за момче, което се е загубило спомените. Теди Бани. Той е ненормален. И отива в колеж, където се запознава с нови хора, прави нови връзки, приятелства. И още в първия си ден се влюбва в едно лудо момиче, което е влюбена в приятеля му. И стават много сложни работи. Но по-късно той си спомня какво става. И става все по-зле и по-зле, защото си спомня и се различава. Получава нещо като втора самоличност. И двете самоличности се сблъскват и той не знае какво да прави. Миналото му и сегашната му самоличност по-лудяват. Сегашното му гадже тъжи, защото миналото му гадже са в един същи колеж и просто драме. Като видиш индийски работи, то това е по-лошо от индийските работи. И сега, номер 1. Едно от най-бруталните анимета, които съм гледал. Berserk. Графиката може да е малко стара, но анимето се убива. Ако искате да гледате как хора са отрязани на две от мъж с гигантски меч, който е мега могъщия, мега ядосания и мега лудия, и чието гадже е било изнасилено от неговия лидер на банда, която е била една от най-могъщите войски, познавани някога. Накратко, анимето е дарк. Има много цепане на глави, цепане на тела, цепане на много неща, изнасилвани. Отвратително. Но историята, чувствата, силата, ненормална. Препоръчвам ви го. Изгледайте го цялото, изгледайте новата версия, изгледайте мангата, изгледайте каквото си искате. Това е всичко от мен за тази вечер. Елате следващия път, когато ще ви кажа пак худи работи. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense, but I don't fucking care at all.